интернационалния стадион Васил Левски. А виждаме и битка на трибуните. Това е в сектор Б. Сините запалянковци с полицаите. Явно не им е толкова интересно, щом търсят разпреди с ордените на реда. Ето вижте, цялата агитка се обърнала към полицаите в дясно и никой не гледа. Абсолютно цялата агитка. Добре, че има и разумни хора са тези момчета, да по-сериозни сблъсъци, но ето започнаха да летят и бутилки и знамената са обърнати с дръжките надолу срещу полицаите. Сега обаче да проследим тази атака на ЦСКА. Тук Димитров съчва Мурати. Отново ЦСКА владее топката. Боя на трибуните продължава в сектор Б. Сега Тиаго Силва. Еката също става по-бърза и по-динамична, така че е трудно на режисора да следи. Хубаво, ако мога да разделим екрана на две сега в този момент, защото там в сектор Б нещата излизат извън контрол, влязоха в игра и палките, шутове, има и полицаи на земята, виждате там някои от тях са загубили касите и щитовете. Налудничеви неща, почнаха и седалки да летят. Преди матча се шегувахме, че общо взето на всеки фен на стадион се пада по един полицай, но отново игра на нерви между фенове и полиция. Едва ли полицията ще са феновете, сякаш трасите се Струпаха се масирани полицейски сили там. Полицаите, колкото да са предизвиквани, се стремят да се държат на страна и не се намесват на сега някакъв подобен друг начин, но продължават феновете.
на съседи на това посещение. Според Лески, Лески според ЦСКА. Knock out, knock out, knock out.